Отнасяме се с изключително голямо уважение към нашия съперник Борусия Дортмунд. Мюнхен Гладбах. Така де, в първия матч бихме и сега отново идваме за победа срещу Борусия Дортмунд. Не сме Дортмунд, бе. Борусия Мюнхен Гладбах. Извиняйте, но пак ще ви бием. Нищо, че имате Холанд. Не, ние, Дортмунд имат Холанд. А вие не сте ли Дортмунд? Цяла Испания разчита на нас. Барселона отпадна, Севиля отпадна, Атлетико Мадрид са на ръба. Цяла Италия разчита на нас. Интер отпадна, Ювентус отпадна, Лацио са на ръба. Да не кажа, оттатък ръба. Рамос вече е здрав, Азар е здрав. Какво? Пак ли се счупи, бе? Абе, пичове, ко се случва с Азар, бе? Абе, той ще изиграли два матча и след друг, бе. Ма, оправете го, бе. Връщаме един гол, вкарваме още един и адиос. Връщат, вкарват, ма кой говорят тия спагети, бе? Ма то турнир е наш, бе. Значи доста тъпо, че ще отпаднете, мама мия. Идваме в Мюнхен за победа. Каква победа, бе, пичове? Едно на четири не е нищо, абсолютно нищо. Имаме и мобиле. Брей. Ни пък имаме Левандовски. Имате, ама кой за златната обувка? И мобиле. А кой ще же вземе златната топка? Левандовски. Щеше, ама златна топка на най. Плюс това имаме Миленкович Савич. Ние пък имаме Мюлер. Имаме Корея. Да бе, да, Япония. Хоакин Корея бе, така се казва футболистът. Добре, ние имаме Набри, Сане, Кимих, Горецка, Дейвис, Нойер. Всичко е ясно. Загуба за Челси. Загуба ли? Какво означаваше тази дума, че я забравих? Ей сега бъдещи шампион на Испания ще ви припомни душички златни. Кой шампион бе? Ние нито играем с Барса, нито с Реал Мадрид. Ако играехте с тях, можеше и да биете. Абе, Тимо Вернер вкарва и всичко приключва. Какво да направи Тимо Вернер? Това дето направи Жиру предния път. Ако Жиру вкарваше всеки път такива, нямаше да играе при вас. Томас ще ви туха, Томас ще ви туха. Томас ще ви туха. Много контузии, много нещо, бе. Не може да се играе така. Титлата в Италия замина, остана ни само Лига Европа. И при нас титлата в Англия замина, така че трябва да спечелим Лига Европа. Силно казано да я спечелите. А не бе, ще я гледаме. Ми от петък нататък само ще я гледате. Стига само Вар да спре да ни отменя голове. Ако ние започнем да вкараме на празна врата, може и да бием. Нали, Хари? Нали? Ама хубаво отигра Магуайер. Е, такъв защитник ни трябва и на нас. Ми да ви го дадем. 90 милиона е ваш. Колко? Добре бе, 85. Много скъпо бе. Ми взехме го за 80. Е, много сте се предсакали. Е, сега като ви отстраним, ще видим кой се е предсакал. Манчестър Сити е домакин на Борусия Мюнхен Гладбах. Реал Мадрид приема Аталанта. Байер Мюнхен посреща Лацио след 4-1 в първия матч. И Челси са домакини на Атлетико Мадрид. Какви са вашите прогнози за тези матчове и кои 4 отбора ще се класират на четвъртфиналите? Дръснете долу в коментарите. Да не забравяме и мачовете от Лига Европа. Милан посреща Манчестър Юнайтед след 1-1 в първия матч. От двата отбора ще продължи напред, също може да драснете долу в коментарите. Ако видеото ви е харесало, дигнете по един палец нагоре, влезте в отборите ни във Facebook и в Instagram. Аз съм Боби, до следващия път!